Може, здравейте, приятели, не си снимайте домашен lumинец. Сега ще ви покажа защо. И е така, само като ходим и само като ходим много, само той идва до вас. Ако му дадете храна, идва той до вас, папагал или какво ли гълъб, дадете му храна на раменете и той идва и яде от вас. И да не забравяйте, се абонирате за канала и които се абонират повече, ще му дам PlayStation 4 петица. Знаете, това просто дивана ви. Просто това дивана, какво си мислите? И сега ще видите какво ще се направя. Чао, чао! Сега ще видите. И тук съм. И видяхте, това къде си мислите? Не съм просто. Съм ходил на настик. И една минута вече минаха. Това да че такова кризата. Аля. Печели. И чао. И чуйте сега. Чуйте. Гавни музики. То как се е наопитил. Ако сте от Враца, пишете в абонирайте се за канала. Ако сте в София, дайте един лайк по палеца. И още мога да остава както да поговорим. И от те получават 50 лева от намаление от Баба и Тойс. Не от Баба и Тойс. Ако отидеш до Салеката от Враца, ще чакаш 50 лева. Но ти трябва да ми изпратиш и трябва да се абонира за канала. Да стигнеш там. Ако не си, дайте палец. И ще се покателя сега точно. Хора са много големи ръжите. Вижте. Времето е добре. Както и по-пот, ако го знаете. И да го знаете. И от мен